Здравейте, приятели! Ето, преместих бидоните, вече ги направих 4 бройки. Защото тази година сме посели много краставици, домати. Его е първия, его как съм ги свързал. Его е втория, третия и четвъртия. А от тези две тръби идва вода от кладенеца, те са като скачени съдове. Съм ги направил, пълнят са в първите два. И тук хидрофора се взема от бидоните, 4 кубика има вода. И от тук вече ето 3 крана. И тук вече той ще отиде за капково и за всякакви такива системи, които правя. Ето сега ще включа и помпата. Ето, почва да се пълни. 2 кубика вече напълних. Продължавам да пълня. Благодаря. Ако има някакви въпроси, питайте. Ето как съм го направил. Значи пълните са първите два, но те са пълните практически всичките 4 скачени съдове съм ги направил. И отдолу водата се засмуква. Влиза в хидрофора, от хидрофора излиза и тръгва вече където искаш да поливаш. Благодаря. Ако има някакви въпроси, питайте.